Здравейте! Вие гледате регионалните новини на СКАТ Кърджали. Днес, на 1 юни, празнуват всички деца. Празникът се отбелязва в над 40 страни по света. А защо именно е избрана датата 1 юни, вижте в следващия материал. Денят на детето е един от най-старите международни празници. Още през 1924 година Обществото на народите приема за първи път така наречената Женевска декларация за правата на детето, която гласи, че детето трябва да бъде поставено в положение да се развива правилно, телесно и душевно. Гладното дете трябва да бъде нахранено, болното да бъде лекувано. Освен това, детето трябва първо да получава помощ във време на беда, както и да бъде възпитавано в съзнание, че най-добрите си качества то трябва да употреби в услуга на своите братя. Датата 1 юни е избрана и поради факта, че именно на този ден преди повече от 50 години тогавашният генерален консул на Китай в Сан-Франциско събира десетки сираци и организира за тях празненство. В международен мащаб Денят на детето е отбелязан за първи път официално през 1950 година в 51 страни, сред които и България. Това се случва след като през ноември 1949 година в Москва с решение на Съвета на Международната демократична федерация на жените се учредява датата 1 юни като Международен ден на детето. Празникът се отбелязва и в памет на всички деца загинали през Втората световна война. Днес, 1 юни, като Международен ден на детето, се празнува в над 40 държави по света. Около 80 000 са касовите бележки, регистрирани от потребители от област Кърджали в играта Касов бон на Националната агенция по приходите. Областта държи рекорд за най-голям брой регистрирани бележки от един човек – над 2400. От Националната агенция по приходите в Кърджали призовават хората да се включат в лотарията не само заради наградите, а заради това да упражняват граждански контрол. Все повече потребители от Кърджалийска област участват в лотарията на Националната агенция по приходите "Вземи си касовата бележка", отчитат от приходната агенция. Вече има и потребител от Кърджали, който спечели награда смартфон. За това се призовават гражданите да участват в играта, като по този начин не само имат шанса да спечелят, но и да упражнят своя граждански контрол. Призовавам всички наши съграждани все повече да участват в регистрирайки своята касова бележка в надпреварата за голямата награда, която ще се тегли месец ноември тази година. Близо 79 000 са касовите бележки, регистрирани в играта от област Кърджали. Над 1500 са хората от региона, участващи в нея, като стойността на регистрираните суми надхвърля 1 милион и 100 хиляди лева. Най-високата стойност на касов бон, участваща в лотарията, е в размер на 7 хиляди лева. Кърджали е и областта, откъдето се държи рекорда за най-голям брой регистрирани касови бележки от един потребител – над 2400. Започна реконструкцията на вътрешната водопроводна мрежа на улиците България и Беласица в района на пазара в Кърджали. Изкопните работи са довършителни по проект, който е бил замразен през 2008 година. Започна реконструкция на вътрешната водопроводна мрежа на две от улиците в района на пазара в Кърджали. Оказва се, че подмяната на водопроводните тръби се извършва по проект, който фирмите са сключили още през 2008 година, но е бил замразен през 2009 година с акт 10. Сега обектът е размразен и започват довършителните дейности по подмяната на водопровода. Тези два обекта са от оставащи за изпълнение подобекти по договор от 2009 година. Обекта е реконструкция, вътрешна водопроводна мрежа на град Кърджали, втори етап. Възможна е и временна организация на движението заради изкопните дейности. Към този проект има временна организация на движението и така както вече те работят по проект. Все още не е ясно колко време ще продължи реконструкцията. Ясна е обаче стойността на двата проекта. За вътрешната водопроводна мрежа на улица България са определени средства в размер на 340 хиляди лева, а за тази на улица Беласица 180 хиляди. Все още няма наплив пред паспортна служба в Кърджали. Очаква се и селниците да пристигнат през следващите 2-3 месеца. Над 30 000 лични документи са издадени в района на Кърджали за първите 5 месеца на годината, съобщиха от полицията в Кърджали. Само за последната работна седмица заявления са подали 1700 души. Основно наши селници в Турция. Всяка сутрин в 6 часа на чакащите пред паспортна служба се раздават номера. Дневният лимит е 150 броя. На ден в Кърджали се обработват 180 обикновени и 30 експресни поръчки. Около 100 са заявленията в районните управления в областта. Най-много са издадените паспорти – 19
000 от началото на годината до сега. Сега обстановката е спокойна, но се очаква в разгара на летните отпуски да се увеличат и опашките пред паспортна служба в Кърджали. Все пак на есен ни чакате избори, както стана ясно, промените в изборния кодекс доста ограничиха секциите в Турция. Но дали това ще повлияе на изборния туризъм? Едва ли, като се има предвид, че двойните ни граждани и техните наследници се здобиват без проблем с български документи за самоличност и фигурират в избирателните списъци. Изселническите организации вече са впрегнали сили и средства за предстоящите избори, така вероятно и този път съдбата ни ще се решава от елементи, които не живеят и не милеят за България. Въздухът в Кърджали е по-чист, сочат данни на Екоминистерството. Изследването е част от националния доклад за състоянието и опазването на околната среда, който беше приет от Министерския съвет. След като през зимата Кърджали бе обявен за града с най-замърсен въздух, сега нещата на местно ниво като че ли се подобряват. Изследването на Екоминистерството, част от националния доклад за състоянието и опазването на околната среда, който беше приет от Министерския съвет, сочи, че в Родопския ни град има тенденция за намаляване на средния брой на фини прахови частици. Отчита се положителна тенденция по отношение на опазването на околната среда, съхраняването на природата и намаляването на замърсяването, особено след разрушаването на оловно-цинковия комбинат. Замърсяването от фини прахови частици в момента се дължи основно на транспорта. През летния сезон трафика в града е доста интензивен. През зимата проблема с замърсяването е битов. Много домакинства все още използват дърва и въглища за отопление, защото смятат, че това им излиза по-евтино. Но по този начин вредят както на своето, така и на здравето на съгражданите си. И едно съобщение. От 4 юни стартират полски замервания за изработване на помощни планове на ползвателите и собствениците на земи по параграф 4 в землищата на град Кърджали и селата Солище, Сипа и Зимзелен и Невестино. В следващите 3 месеца предстои изработването на планове на новообразуваните имоти и създаването на мрежа от зони за земеделско ползване. Замерванията ще се извършват по график, оповестен на сайта на областна администрация и на информационното табло на ведомството. Това бяха новините на СКАТ Кърджали. Останете с програмата на телевизия СКАТ.